Нашата главна идея и вярването ни е, че от тук може да се прави наука, която е конкурентна на световно ниво. Много е трудно да намериш лаборатория, в която в чужбина да ти разрешат да работиш на твои идеи. И аз наистина много бих се радвала повече хора да могат като мен тук да си избъдват мечтата, да работят на техни идеи. Казвам се Росица Тропчева, доктор съм по микробиология и съм преподавател в биологически факултет на Софийския университет. И основните ми занимания там като преподавател са да вода занятия на студенти от специалност биотехнологии по различни дисциплини, които се преподават в биологически факултет на Софийския университет. И в същото време имам честта и удоволствието да се занимавам с студенти в Центъра за приложени изследвания и иновации, който бе открит в есента на миналата година и е част също от сградата на биологически факултет на Софийския университет. И го открихме и работиме заедно съвместно с колеги от факултета по химия и фармация, екипа на професор Денков и професор Чулакова. И в центъра основната ми задача е да подпомагам идеите на студентите, които идват там, да бъда ментор при разработването на техните проекти. Центърът е създаден по идея на господин Кирил Петков и професор Денков. След едно пътуване по работа с наши партньори в Бостън, в Харвард, господин Петков беше видял, че там създават iLab, се казва, от Innovation Lab, която е място, което симулира, т.е. ние го направихме по подобие на него, да има място за срещи на студентите, дори неформални, да обменят идеи хора от различни дисциплини, в същото време да се провеждат и лекции и лаборатория, в която най-добрите идеи на студентите да могат да бъдат реализирани. Хората, които занимават с биология в България, малко или много са притиснати от фундаменталната наука. А приложната наука е доста по-трудно се намира финансиране в момента за нея. Приложната наука дава много голям смисъл. Да видиш ти как от хартия или от лаптопа минаваш през цялото проучване, накрая продуктът ти е на пазара или помага на някой, е нещо, чувство, което не може да бъде заменено. И след 4 години в биологически факултет, лека по лека започнах вече да виждам къде са ми хоризонтите и какво мога да постигна. И тогава срещнах доктор Тропчева, докторица Тропчева в упражнение по вторични метаболити. И забелязах просто един друг начин на преподаване, друг пламък в очите за науката, която прави тя. Аз успях да бъда и да работя в Институт Пастьор за няколко месеца, както и в Harvard Medical School при професор доктор Райна Фичорова. Другите лектори, нашите същи, са с международен опит и всички искахме наистина да изградиме място, което е достойно за правене на наука и на приложни изследвания в България. След стажовете ми в Институт Пастьор и в Harvard и на двете места съм изключително благодарна, че получих оферти да остана след това там, да продължа да работя. Доктор Тропчева като учен е, може би, най-уникалният човек, който познавам. Начинът, по който работи, начинът, по който мисли, по който върши някои неща, начинът, по който ме кара да мисля аз за собствените си експерименти, е нещо коренно различно. Цялата идея за пробиотика, кардиопробиотика, дойде от екипа на Каси. И когато чухме за тази идея и за възможността да работим върху нея, с моя екип веднага скочихме на възможността, защото ние искахме да разработим продукт за сърце. Защото и аз, и моя колега, и бащите ни страдат от сърдечни проблеми. Първата партида от кардиопробиотик ми беше подарено първото блистерче. И това, което направих, беше да го дам веднага на баща ми, да го тества. Беше наистина много, много хубава година за мен. В момента голям фокус на целия екип тук в центъра е разработването на различни варианти на млечнокисели бактерии, които да бъдат вложени като естествени биоконсерванти в различни храни. На този етап работиме над традиционен за България продукт като луканката.
и хумус, който също се опитваме да направим по начин, по който да избегнем влагането на всякакви химически консерванти. Случая, примерно с луканките, за мен беше изключително интересен, тъй като иначе за справяне с патогените се слагат различни количества нитрати и нитрити, които в големи дози са включително и летални, ако се сложи прекалено много. Резултатите, които имаме, мисля, че вече сме готови да ги обявиме най-скоро време публично. Като млад учен в България, за мен най-важното е да остана тук. Защото ако всеки млад и кадърен заминава настрани, тук няма да се развие това нещо. Аз не съм виждам бъдеще. Българската наука, колкото повече млади учени останат в България, толкова по-красиво ще става и толкова по-голямо поле за изява ще има за следващите и ще даде по-голяма надежда на следващите поколения, които са с нас.